Това е чирик, който е в банята. А това е Боби, който също е в банята. Аз сега си покажи и тебе, че си в банята. А това съм аз. И също съм в банята. О, Боби търкалечно, Боби търкалечно. Така да видим тук. Пати курката, прическа петел, Боби прическа жокей. Я тръпни пак, Боби. Е така. Е така. Така, вижте номер Стилян, а сега в момента ще видите... На път. Чакай. Така, ама тук не така за видео, а така, на тривиалник. Така и сега новата прическа, това е Стилян. Та прическа ти отива... не дъхай. И след да сега ще си измия зъбите. Я един Боби. Какво правиш? Не ми пуснал водата, бе. Бего! Чакай. No connection with this number. Добре, е. Ами, Стилян и Боби се къпат и ще ти ги донесат, аз слегам да спа. Стилян и Боби сега ще ги донесат. Ами, спи ми се много. Айде сега ще дойде. И така, качвам се горе.